Здравейте, намираме се на територията на ЗКПО Зора, село Мъдрино. Аз съм председателя, Диан Русев се казвам. Обработваме около 10 000 декара земя и 1500 овце имаме, свързани с животновъдството. Намираме се пред инвентар, който е произведен от фирма Кант, град Карнобат. Това е фирма, която работим дългогодишно с нея и разчитаме на нея за обслужване и за купуване на нова техника. Фирмата е доста стабилна като партньор и във всички случаи, които сме работили с нея, техниката, която закупуваме, е доста качествена. Благодаря за успешното сътрудничество на фирма Кант. Живот и здраве, още дълги години ще работим с тях и ще бъдем добри партньори.